След толкова много години, прекарани из най-различни кухни, сега се замислям, че едно нещо винаги ме е впечатлявало и е изключително важно. А това е добрия и остър нож. Имам всякакви ножове на, може би, най-добрите фирми в света, но този на Chef's Blade е японски, много качествен и хубава стомана, балансиран острие дръжка и удобен. Сега ще го заточа да е остър. Това е последния писък на Chef's Blade. Този камък е много добър, много хубаво заточва ножа. Разбира се, трябва да знаете детайлно как се случва това нещо. 15-20 градуса с бутащо движение по цялото протежение на острието от едната и от другата страна. Започвам първо от по-грубата част на камъка, за да сваля по-голяма част от острието, след което заглаждам с по-финната част. Внимавайте и си пазете пръстите. Но ползвайте хубави и качествени продукти. Тези на Chef's Blade са много добра и качествена стомана, хубав, лесен нож за работа, добре балансиран и ми пасва идеално на ръката.